Имаме една, две, три, четири хартийки. Сега ще ви покажа истинска телепортация. Не като самолетните чини, дето ги съдвахте с този НЛО-та. Показвам. Примерно взимаме най-далечните. Ето, тази с тази ще размина, че тази не съм я свил добре. Показвам. Тази я пращам тук. 1, 2, 3. И просто се телепортира. Или онази там. 1, 2, 3. Ето. И се телепортира. Или тази тук. 1, 2, 3. Просто е много бързо и не се вижда. Нали, показвам. Ето, 1, 2, 3. Айде тази да я вземем. 4. Сега, как става? Тайната в началото, не знам дали забелязахте, имаше четвърта хартийка. Не го казвайте на никого, дори на мен. Как става? Взимате четирите хартийки и ги подготвяте в началото на масата. Тайната е, че има тайна хартийка, която вече не ви е тайна. Нали? Аз вече съм ви го разкрил. Трябва, защото много хора продължават да питат как става. Аз ви го разкривам в момента. Да, това е разкритие, т.е. ви го обяснявам. Ама... Тоест ние ще го вземем. Да, ще знаете фокуса. Нали, за някои хора просто в TikTok вече почва мозък им да работи погрешно, да функционира. Сега, как става? Взимате тайната хартийка по този начин и понеже е тайна, не трябва да стои така. Окей? Тя е тайна, окей? Да. Следователно, като подредите четирите хартийки, трябва да броите до 4, окей? Да. След което, като сме изяснили двете неща, че са 4 хартийки, не 5, и като че трябва да стоите надолу, а не така, нали, има ъгли, които трябва да се съобразявате, се правите, че нали, слагате си ръката върху едната хартийка, нали, по този начин. Ето така трябва да си свиете ръката все едно. Нали, окей, за да може вече да я вдигате. Тя вече се скъса, ама да приемем, че е една. След като я хванете, хубаво, другата просто я пускате. И като броите 1, 2, 3, тази я пускате, а тази я вдигате. Като че ли... Схващате ли го? Така, второто нещо е, по същия начин. Прибирате си ръцете и обяснявате. Ще пратя примерно тази. Тук примерно си измислям, вие ще си го обясните. Взимате тази, ето по този начин. Не така, ами така трябва да я вземете, естествено да не се вижда. И тук натискате 1, 2, 3, хоп, и пускате. Като че ли се е пратила там. И последното е, взимате едната от едната страна, тук пускате една, а тук вдигате. Окей? И накрая казвате, ето, имаме 1, 2, 3, 4 и докато броите 1, 2, 3, 4, пускате. 1, 2, 3, 4. Просто пускате. Окей? Така. И на последното нещо. Взимате хартийката, може като онова с пръстенето обясни. Хоп. Нали? Взимате хартийката. Обяснявам го бавно. Взимате хартийката по този начин. Ето така. Хоп. Просто вижте, вдигате нагоре. Хоп. Все едно се правете, че си взимате от пръстите. Хоп. И я пускате при другите. Да, като че ли е тук. 1, 2, 3, хоп. И се получава. Това е всичко. Почвайте да правите фокуси. За какво ви ги разкривам? Има последвайте и коментирайте какъв искате да е следващия фокус и да имате въпроси по този или някой друг фокус. Действайте!